с 131 гласа за и 69 против. 49-ият парламент подкрепи избора на кабинета Денков Габриел. Добър вечер, започват късните новини на BTV. Аз съм Полина Гергушева, следва водещото днес. На тръгване от Министерския съвет, служебният кабинет освободи всички заместник министри. Новият премиер видя в това проблем за страната, за работата на новото правителство. Аз не съм лице, което може да благославя, това го правят други свещенослужители, но бих пожелал успешна работа на новото правителство. Моята благословия, гърбина да ни е яка. Президентът с остра критика към новото мнозинство. Това правителство е формирано с изключително тежки компромиси, които засягат дълбоко устоите на демокрацията и на морала в политиката. А това вещае рискове и несигурност. Прокуратурата поиска имунитета на Кирил Петков, а главният прокурор внесе в парламента нови данни по Барселона Гейт. Евакуация, заляти и селища, взаимни обвинения между Киев и Москва и спешно заседание на Съвета за сигурност на ООН заради взривения язовир Нова Каховка в Украина. България вече има редовно правителство. Ето как започна неговият път с гласуването в парламента. Моля режим на гласуване. За 131, против 69. С това Министерски съвет е избран. Заклевам се в името на Република България да спазвам Конституцията и законите на страната. Заклев се. Утре ще е първото заседание на новото правителство. Днес кабинетът Денков Габриел символично пое управлението на страната от второто служебно правителство на Гълъб Донев. Вече бившият премиер посочи, че предава държавата с добре работещи системи. А новият министър-председател подчерта още, че е напълно нормално парламента да избере редовен кабинет. И аз действително съм изненадан, защо през последните дни се оказа, че това може да бъде проблем, както за някои от партиите, може би това е част от тяхната партийна пропаганда, бих казал, но също и за някои институции, каквато беше президентството. Моя призив е с избора на това, на този нов кабинет, ние да забравим за тези емоции, които дойдоха в повече, да направим всичко възможно, за да предадем властта от старите към новите министри, с идеята да започнем максимално бързо да работим в полза на българските граждани и българския бизнес. Аз не съм лице, което може да благославя, това го правят други свещенослужители, но бих пожелал успешна работа на новото правителство. Моята благословия, гърбина да ни е яка. А ето и гласовете, с които редовният кабинет беше подкрепен. Очаквано за бяха Продължаваме промяната, Демократична България и ГЕРБ СДС, но без депутата Делян Добрев, който предрече, че скоро ще гласува за вота на недоверие на този кабинет. За бяха знаково и двама от ДПС, лидерът Мустафа Карадая и Делян Пеевски. Останалите от ДПС се въздържаха, а против монолитно бяха БСП, Възраждане, Има такъв народ. 236 депутати от всички парламентарни групи дойдоха за да присъстват на представянето на кабинета Денков Габриел и в дебата по него. За подкрепата и критиките сега. Всички ние стоим всеки ден пред девиза Съединението прави силата. С дни съм се чудил как това е възможно. След като имаме такива огромни различия между нас. Днес академик Денков и Мария Габриел ми вдъхват доверие. Уверявам ви, че детската ми мечта не е била да бъда премиер на държава в тежка икономическа и политическа криза и с дълбоко разделено общество. Детската ми мечта беше да бъда учен и аз успях да я реализирам. Ето защо поемам този риск сега с ясен ангажимент
Ако приоритетите на правителството бъдат подменени или планираните промени тръгнат в грешна посока, аз ще си подам оставката. На тази сграда е изписано едно мото, което се повтаря толкова често тук в залата, че сме престанали да го чуваме. А пък има смисъл да се чуе, защото Съединението прави силата, всъщност задава формулата на парламентарния механизъм. Съединяваме гласовете си, за да произведем действие. Днес, уважаеми мои колеги, ние не даваме кредит на доверие. Ние даваме кредит на време. Ясно и на висок глас искам да ви заявя. Ние нямаме нужда от пране на нашия имидж. Наистина сме свидетели на изпълнението на един класически кадифен държавен преврат. Това, което родихте днес, е едноръг и двуглав Франкенщайн. Днес би трябвало поне двама джентълмени от двете групи да си отрежат по една ръка. Не го правете в залата, да не окървавяваме парламента. Излезте навън. Целият въпрос е, господин Борисов, когато се погледнете в огледалото, виждате ли там Делян Пеевски, Мустафа Карадая, Кирил Петков, Асен Василев, Атанас Атанасов и Христо Иванов? Отговорът е да, виждате ги. Защото вие и тези хора сте едно и също нещо. Срам за българската демокрация. Това е правителство за европейското развитие на България в полза на хората и на бизнеса. Това е неговата цел. Подкрепете го и след това го съдете по делата му. Мисля, че пред очите на всеки един от вас показахме с академик Денков, че с диалог, с разум, с търпение, с много силни аргументи, но и отново ясно отстоявайки ценностите на евроатлантическата ни ориентация, можем да постигаме и резултат. Щеше да има правителство с първия мандат, примерно Гроздан Караджов щеше да е министър на транспорта. Бяха договорени дори министрите да не си отварям повече устата. Изведнъж, като не се получи поради тази причина, какво стана? Не лъжа е. И на всички камери да се обърна да кажа. Господин Борисов, знам, че сте лъжец, поне от 7 години го знам. Но че сте толкова голям, не съм вярвал. А сега трябва някой друг да му е виновен за това, което сътворих. Да продължавам да вярвам, че промяната са едни неподготвени хора, които не могат да се справят, но също време жадни за власт. Вие двамата с господин Пеевски ли бяхте хората, които натиснахте бутоните за? Да. Естествено, познахте и правилно познахте. Това за нас е първа крачка към преодоляване на политическата криза. Какво очаквате от него? Да извършат тази конституционна реформа и затова се включим с председателя в комисията по конституционни въпроси. Двамата ще бъдем членове. Единствено това. Кабинета не го подкрепяме като кабинет, като състав. Подкрепяме само конституционната реформа. Преди малко станахме свидетели на най-неморалното и безпринципно правителство, гласувано след 1989 година. Тонът на президента към новото обединение във властта остана остър. Преди гласуването Румен Радев заяви, че лидерите на ГЕРБ СДС и в частност Бойко Борисов на Продължаваме промяната и на Демократична България са предали своите избиратели и дори националния интерес. Президентът напусна пленарната зала веднага след като кабинетът Денков Габриел беше избран и не остана за клетвата на новия министерски съвет. Има някаква команда за тяхното гласуване. В всички положения не е по съвест. Вижте, на всички е ясно, че България трябва да има редовно правителство, трябва да има работещ парламент. Но това правителство е формирано с изключително тежки компромиси, които засягат дълбоко устоите на демокрацията и на морала в политиката. А това вещае рискове и несигурност. Надявам се правителството да не предава националните интереси, така както лидерите на новата коалиция предадоха доверието на своите избиратели. В ключови министерства властта беше предадена символично. В финансовото Асен Василев обяви като приоритет новия бюджет. А в Министерството на отбраната професор Тагарев постави въпроса за военна помощ за Украина. Ето и още от първите заявки на новите министри. Ще започнем да работим с колегите в Министерството по вариант на бюджет, който се надявам в рамките на няколко седмици да може да бъде внесен в парламента, като целта е 3% дефицит. Без увеличение на данъците. Поемате министерство в много тежък момент.
главния прокурор, срещу него има ангажирани две процедури за предсрочното му освобождаване. Заместник главния прокурор е под охрана на това министерство, оплашен от главния прокурор. Висшия съдебен съвет, който трябва да реши спора между двамата, е с изтекал мандат. Но цялата тази криза, според мен, е и голям шанс. Ние направихме необратимо разглобяването на една система, която имаше много повече общо с ресторанти и джуджета, отколкото с съдебните палати и магистратите. Аз се надявам, че този път ще се случат процесите така, както всички очакваме. Моето условие да поема пост министър на правосъдието беше конституционната реформа. Ако тя блокира, моята оставка ще е на масата. И ние трябва да правим това, което е необходимо, за да укрепим нашите отбранителни способности, за което вече говорих, но и да окажем помощ на Украйна, за да може тя да продължи своята контраофанзива, която видимо вече е започнала, да освободи всички окупирани територии. Ще направя всичко възможно да държа далеч Министерството на вътрешните работи от политическата сцена. Една от първите, които поздравиха новото правителство, беше председателят на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен. Поздравления, Николай Денков, за положената клетва като премиер на България. Софийската районна прокуратура поиска имунитета на един от съпредседателите на Продължаваме промяната, Кирил Петков. За изключително кратко време това е шестият народен представител в този парламент, който попада под прицела на Темида. Мотивът за искането за свалянето на имунитета на Кирил Петков – разследване за подадена от него декларация за гражданство с невярно съдържание. Петков обясни, че сам ще се откаже от защитата си. Точният пример как прокуратурата може да се използва като бухалка. Ще си дам имунитета доброволно. Аз искам да покажа на целия български народ как тази прокуратура използва невалидни казуси за политически натиск. В края на 2021 година отново районната прокуратура излезе с решение, че Кирил Петков не може да бъде разследван по този казус, защото няма извършено престъпление. Иван Гешев внесе в парламента допълнителни материали към искането за сваляне на имунитета на лидера на ГЕРБ Бойко Борисов. Те са свързани с делото Барселона Гейт и според прокуратурата съдържат документи и електронни устройства, иззети след претърсване на имот. И към тема, която следим в развитие. Как е влязъл в страната и кой е констатирал смъртта на един от така наречените братя Галеви, Ангел Христов? Докторът, констатирал смъртта на Ангел Христов, е гастроентеролог в болница Свети Иван Рилски. Не отговаря на телефона си от 2 дни и го търсим на работното му място. Казва, че отсъства, защото е на разпит в полицията. Да, на нас не трябва някой да ни каже, нали, къде е констатирана смъртта. В селото ли село е констатирана, госпожо? Така ли? Там си, значи, вие търсите нещо, което е толкова ясно. Починал си е в село, заправено е мъртво правителство, защото затова е издаден смъртен акт, но това го знам от първо лице. Да не знам кои са били четимата там. От вчера полицията е в болницата заради проверките по случая Ангел Христов, а въпросният доктор е викан на разпит няколко пъти. Те го побърхаха много пъти. Бъдко, това не правило нещо, което трябва да направи, констатираме смъртта. Масивен и факт. Това е цялата мисля. От първо лице ви го казвам. Не че нещо. Доктор, обаче не е полицията за пак тук. Там има двама. На тега са викули и факт. След като не го намираме на работното място и не отговаря на обажданията ни, търсим доктора и на домашния му адрес. И тук никой не отваря. Опитваме се да разберем и кога ще се състои поклонението на Ангел Христов, което веднъж вече беше отложено. В храма Свети Георги Победоносец в Дупница служителите не са особено доволни от присъствието и въпросите ни. А знаете ли вие кога ще бъде управото на Ангел Христов? Ами сутринта казах, че евентуално утре. Няма що да питате, разпитва. Ние чакаме разпореждане. Разпореждане? А не знаем нищо. Абсолютно нищо не знаем. Погребението вероятно ще е утре, а разследването за това как и кога Ангел Христов е влязъл в страната и кой е знаел за това продължава. За BTV новините от Дупница, Мариета Димитрова.
Прокуратурата в Пловдив образува досъдебно производство заради така наречените голи обиски. Предварителната проверка показа, че има данни за нарушения на шестима служители на реда при претърсванията в нощен клуб в началото на май. Предстоят нови разпити на свидетели и огледи на веществени доказателства. При събиране на достатъчен обем от доказателства, наблюдаващият прокурор ще прецени дали ще бъдат повдигнати обвинения и дали това ще се случи спрямо едно или спрямо повече от едно лица. Радваме се, че вече има хора, които ще бъдат санкционирани и подведени под отговорност, но има нещо, което нас ни притеснява, че никой не казва на кое било нареждането да се проведе такава акция. От света. Съветът за сигурност на ООН се събира на спешно заседание тази вечер заради взривения язовир Нова Каховка в Украина. Стената рухна рано тази сутрин и милиони тонове вода заляха близките населени места. Киев и Москва взаимно се обвиниха за бедствието. Украинските власти смятат, че руските части са взривили електроцентралата и язовирната стена, за да осуетят очакваната контраофанзива през река Днепър. Кремъл вини Украина за умишлени действия за дискредитиране на Русия. Това е най-голямото екологично бедствие в Европа от десетилетия насам. Можем недвусмислено да заявим, че става дума за умишлен саботаж от украинска страна. Същевременно за първи път от началото на войната Москва обяви човешки жертви и загуба на техника. Военният министър Сергей Шойгу обяви, че при контранастъплението на украинската армия през последните три дни са загинали 71 бойци и са унищожени 15 танка и 9 бронирани машини. Европейската комисия удължи до средата на септември ограничението за внос на украинско зърно за 5 държави членки, между които и нашата страна. Мярката беше поискана от България, Полша, Румъния, Словакия и Унгария. Тя предвижда забрана за внос на 4 вида зърнени култури от Украина, но не спира транзита към трети страни. Брюксел одобри продължаването й, въпреки съпротивата на 12 държави от Съюза. Земетресение с магнитуд 5,3 по Рихтер разтърси северо-западна Румъния тази вечер. Трусът леко е усетен и в съседна Унгария. По първоначални данни няма разрушения и пострадали хора. Няма и подадени сигнали на телефон 112. Връщаме се у нас. 14-то издание на Шумът на парите се проведе в София. Това е една от най-значимите бизнес конференции в България, на която се събират представители на Международния валутен фонд и европейските институции, както и изтъкнати експерти. На форума се представиха предизвикателствата пред икономиката и финансите на страната, както и развитието на компаниите, опериращи на българския пазар. Главният кореспондент на конференцията засегна като тема и политическата ситуация в България в предаването тази сутрин. Основен водещ на събитието е нашият колега Светослав Иванов, а BTV е медиен партньор. Според мен историческите връзки, които България има с Русия, се подценяват спрямо ролята на страната ви във войната между Русия и Украина. В комуникацията с украинците и руснаците, в ролята, която България може да играе с доставките на зърно. Това е така, защото страната ви не е имало стабилно правителство. Няма хора, които насочват или посочват тези неща към международните лидери. Това се е загубило. Надяваме се това да се промени с редовно правителство. И на финала една от най-красивите забележителности на Франция чества 1000 години от основаването си. Строежът на абатството на остров Мон-Сен-Мишел започва през 1023 година. Той е част от културното наследство на ЮНЕСКО. Достъп до острова има само по време на отлив, през останалото време пътят е залят от морето. През миналата година островът е бил посетен от 2 милиона и 800 хиляди туристи от цял свят. А сега президентът Емануел Макрон и съпругата му Бриджит посетиха абатството за годишнината. Така се разделяме. Спокойна нощ!